Аз работя във Вилмат от 1 юни 2004 година. В момента изпълнявам длъжността ръководител проекти, но всъщност съм започнал във фирмата на свободна практика като студент. Това ми беше и първата работа. Не съм работил нищо така професионално преди това. И всичко беше ново за мен, изключително интересно да се сблъскам с тази професия. И тъй като съм така доста технически настроен, не ми беше трудно да вляза в екипа, след което бях назначен в техническия отдел, в монтажните групи и след известен период от време ръководството прецени да ме прехвърли в търговски отдел като ръководител проекти. През годините, да, нещата се променяха доста, особено погледното днес обърнат назад, но просто в ежедневието това нещо не се усеща така и бях доста по-свободомислещ, доста по-младежки настроен тогава, но с течение на времето нещата се променят и в момента бих казал, че съм удовлетворен. Действително екипната работа в момента е на доста добро ниво. Доста добре се разбираме и в отдела, и между отделите и това е една много добра предпоставка за леко протичане на работата и съответно постигане на поставените цели. Не бих могъл да определя нещо, кой знае колко ярко като спомен, но в края на краищата едно от основните неща, които и в личен план се случиха при мен, аз срещнах жената, която е до мен във фирмата. Това е нещо, което няма да забравя абсолютно никога. Само напред и нагоре, много здраве, защото това е най-важното и да запазим екипа колкото се възможно по-дълго.